Главоболие, инфекции, имунитетът ви е слаб, висока кръвна захар или хронична умора. Внимание! Време е да поемете в посока на алкализиране на вашето здраве. PH-модулатор е хранителна добавка. Гарантира здравословна алкалност, спира развитието на терминални заболявания, осигурява набор от микроелементи, подходящи за болни стадия на онкотерапия, химиотерапия и лъчетерапия. PH-модулатор на Ботаника е природен продукт, който специалистите препоръчват. PH-модулатор балансира тялото ви.